За да промениш скоростта на звука, трябва да промениш свойствата на средата, през която звуковата вълна се разпространява. Има два основни фактора за една среда, които ще определят скоростта на звуковата вълна през тази среда. Единият е твърдостта или коравината на средата. Колкото по-твърда е средата, толкова по-бързо ще се движат звуковите вълни през нея. Това е понеже в един твърд материал всяка молекула е по-свързана с другите молекули около себе си т.е. всяко смущение бива пренесено по-бързо нататък. Другият фактор, който определя скоростта на една звукова вълна, е плътността на средата. Колкото по-плътна е средата, толкова по-бавно звуковата вълна ще се движи през нея. Това е логично, понеже ако един материал е по-масивен, той е по-инертен и следователно е по-устойчив към промени в движението съответно към тръптения. Тези два, тези два фактора са взети предвид при тази формула. Вие скоростта на звука. Главното е, се нарича модул на еластичност или модул на юнг. Модулът на еластичност е свързан с официалния начин, по който физиците измерват колко един материал се съпротивлява на деформации. Модулът на юнг се измерва в мерни единици паскали, понеже показва колко налягане се изисква за свиване на материала. Твърдите материали, като метал, имат по-голям модул на еластичност. По-свиваемите материали, като бомбоните маршмелу, имат по-малък модул на еластичност. Аго е плътността на материала. След като плътността е масата върху обема, плътността ти дава представа за това колко масивна ще бъде определена част на материала. Нека вземем предвид материал като желязото. Желязото определено е по-твърдо от въздуха, така че има много по-голям модул, на модул на еластичност от въздуха. Това обикновено ще кара звуковите вълни да се движат по-бързо през желязото, отколкото през въздуха. Но желязото също има много по-висока плътност от въздуха, което по принцип ще кара звуковите вълни да се движат по-бавно през него. Кое от двете е? Дали звукът пътува по-бързо през желязото или по-бавно? Оказва се, че високата твърдост на желязото свръх компенсира по-голямата плътност. И скоростта на звука през желязото е около 14 пъти по-голяма, отколкото през въздуха. Това означава, че ако поставиш едното си ухо на влакова релса и някой надалеч удари същата влакова релса с чук, трябва да чуе звука 14 пъти по-бързо сухото, което е поставено върху релсата, отколкото сухото, с което слушаш във въздуха. Всъщност по-големият модул на еластичност на по-твърдите материали обикновено компенсира по-високите им плътности. Поради този факт, скоростта на звука почти винаги е по-голяма при твърдите вещества, отколкото при течностите, и по-голяма при течностите, отколкото при газовете. Но и плътността е важна в някои аспекти. Например, ако нагрееш въздуха, през който се движи звуковата вълна, плътността на въздуха намалява. Това това обяснява защо звукът се разпространява по-бързо през горещ въздух, отколкото през студен въздух. Скоростта на звука при 20 градуса по Целзий е около 343 метра в секунда, а скоростта на звука при 0 градуса по Целзий е само около 331 метра в секунда. Помни, единственият начин да променим скоростта на звука е да променим свойствата на средата, през който той се разпространява. Изкулността на звука обикновено е по-голяма при твърди вещества, отколкото при течности, и по-голяма при течности, отколкото при газове.